Камерата над бюрото ти може да е незаконна. Според член 32 от Конституцията никой няма право да бъде следен или записан без основание. А видеонаблюдението на работното място представлява обработване на лични данни, което попада под общия регламент за защита на личните данни. Работодателят може да въведе видеонаблюдение, например, когато защитава имущество или конфиденциална информация, осигурява безопасност на служителите, има конкретна законна цел, но наблюдението трябва да бъде необходимо и пропорционално. Много работодатели поставят камери за постоянен контрол на служителите, за следене на работния процес или записват активността на компютрите. Точно тук възникват най-много съмнения за нарушение на регламента. Съгласието на служителя не винаги е достатъчно, защото отношенията работодател-служител не са равнопоставени. Видеонаблюдението на работното място не е просто техническо средство. То е правен въпрос, който често води до санкции и спорове. Затова е важно да знаеш кога контролът е законен и кога нарушава твоите права.